възможността за измерване на кръвна захар от пациентите в домашни условия, така нареченият самоконтрол, представлява изключително важен елемент в проследяването на пациентите с захарен диабет. Съвременните устройства за измерване на кръвна захар в домашни условия са така речените глюкомери. Те са много лесни за употреба. Това е един типичен такъв глюкомер. Изваждаме глюкомера, той си има поставена батерия, така са вече повечето глюкомери. Трябва само да се провери дали е правилно поставена. Има си указания, книжка, която показва как се поставя правилно батерията. От тук нататък трябва да се настрои за употреба. С помощта на натискането на централния бутон продължително, от тук нататък имаме задачата само да въведеме дата и час, и от тук нататък глюкомерът вече е готов за употреба. Съответно изписва годината, запаметяваме, изписва месеца, изписва датата. Когато искаме нещо да коригираме, с бутончетата нагоре и надолу коригираме съответно часа, датата и часа. В случая е 10:45, ето 10, ето 45. За колко време настроихме апарата? За около минута, минута и нещо най-много. От тук нататък апаратът вече е готов за употреба. Показва символче, че чака тест лентичка. От тук нататък, ако решим да измерим кръвната захар на пациента, единственото, което трябва да направим, е да поставим тест лента в апарата и съответно да се ободе самият пациент. Когато манипулацията свърши, с помощта на бутончето можем да изключим спокойно апаратът. Когато искаме да го включим, вариантите са два. Единия, натискаме отново копчето, апаратът се включва и е готов за употреба, т.е. настройването на дата и час е само първият път, когато се сглобява глюкомера. Дори когато се сменя батерията, настройките са вече запаметени, така че отново единственото, което трябва да се направи, е апарата да се включи и да е готов за употреба. Всъщност, поставянето на лента автоматично включва апарата, така че нещата да бъдат максимално улеснени. Това е контейнерчето, в което се съхраняват тест лентите. Много важно е самото контейнерче да се затваря веднага след като извадиме съответна лента, тъй като самите ленти се променят от топлината, влагата, така че е необходимо да бъдат максимално добре съхранявани. Сега ще демонстрирам как лесно се включва апарата с поставянето на тест лента. Ето, апаратът е изключен, отваряме контейнерчето, вадиме тест лентичка. Тест лентичките си имат и стрелка, така че да могат да бъдат много, много правилно, да могат да бъдат поставени, без да има риск да се обърка нещо от пациента. Поставяме съответната тест лента и апаратът е готов за употреба. Тоест, необходими са секунди. От тук нататък пациента трябва да бъде ободен. Вариантите за това са два. Единият вариант в самия комплект има обождащо устройство, т.е. за многократна употреба, разбира се индивидуално, за съответният пациент. Използват се иглички, в комплектчето си има иглички. Те са еднократни, т.е. поставят се пациентът, след това маха игличката и схвърли в съответен контейнер. Това е единият вариант, сега ще ви покажа как се работи с нея. Развърта се самото обождащо устройство, поставя се игличката, маха се на крайника на игличката и се завърта обратно. От тук нататък пациентът трябва да си настрои самото обождащо устройство. Вариантите за дълбочина, на която се обожда пациента, също са няколко, тъй като различните пациенти имат различна кожа. Някои пациенти са по-млади, имат по-тънка кожа, други имат по-загрубяла. В зависимост от това се коригира дълбочината, на която става обождането. Има няколко варианта. Ето ги на 1, 2, 3, 4 и 5. Съответно, пациентът, когато си избере съответно дълбочината, на която се обожда, издърпва дръжката на глюкомера, при което в самото квадратче, което трябва да се натисне, светва червено, което означава, че вече е готов за бодене. Допира обождащото устройство до пръста, по-добре е странично на възглавническата, и натиска. Когато се натисне, от тук нататък пациента бива ободен. Това е единият вариант, а вторият вариант за бодене
Това са еднократни устройства за обождане, това са така наречените лансети, които също са изключително удобни. Те се използват вече масово в лабораториите, тъй като по този начин те могат да бъдат използвани само веднъж. Тези устройства за обождане на пациента, които ги има в съответните, към съответните глюкомери, са устройства за многократна употреба. Т.е. маха се игличката, зарежда се нова игличка и пациента се буде с нея. Еднократните лансети могат да бъдат използвани само веднъж. Те имат пружинка, която веднъж натиснали се, обожда пациента и повече не може да бъде използвана, тъй като пружинката се избутва напред и няма как повече да ободе пациента. Съответно, при нея маха се капачето, от тук нататък се приближава до пръста на пациента, натиска се и отново се получава капка кръв. Когато се получи съответна капка кръв, тогава съответно пръста, който е ободен, леко се масажира, обикновено в основата, избягва се стискане в близо до капката, тъй като това може леко да промени резултата. Приближава се глюкомера до съответната капка кръв, той си я засмуква и са необходими 5 секунди за получаване на резултата. Тоест, от поставянето на лентата в глюкомера до обождането и получаването на резултата, времето е не повече от минута, което дава възможност много бързо пациента се ориентира дали евентуалните симптоми, които е получил той, биха могли да бъдат така съотнесени към кръвната захар или по-скоро пациентът има някакви други оплаквания. Вариантите след това за отразяване на резултата са два. Има се така наречените дневници за самоконтрол, които много от пациентите имат, особено пациентите с инсулин. В тях те могат да вписват показанията на глюкомера със съответната дата и час. Другият вариант е, самият глюкомер има възможност да запаметява до 300 резултата, заедно с датата и часа, когато е получено измерването. Това дава възможност, когато пациентът отиде до своят лекуващ лекар, да му покаже както глюкомера, така и дневника за самоконтрол и лекарят да може много лесно да се ориентира за това как е била неговата кръвна захар. Разбира се, измерването на кръвна захар по време на болничен престой, както и в лаборатория или така наречения кръвно-захарен профил, са ключови за поставянето на диагнозата захарен диабет, за определянето на терапията и за проследяването на ефекта от нея. Но от друга страна, когато пациентът има възможност да се измери кръвната захар по време, когато е вкъщи, поставен в своята обичайна среда, в обичайния си ритъм и начин на живот, това ни дава много по-богати възможности да анализираме промените в неговата кръвна захар. Това е така, тъй като в редица случаи се налага пациентите да измерват кръвната си захар в неочаквани моменти, например, когато се съмняват за ниска захар, за висока захар и това дава възможност те да сравняват симптомите, които имат с реалните нива на кръвната захар. Прави ги по-уверени, като в същото време са правени доста проучвания, които показват, че пациентите, които имат възможност за самоконтрол, имат и много по-добър контрол на захарния диабет.